при нас. А сега, уважаеми зрители, в разгара на летния туристически сезон, спасители алармират, че летовниците стават все по-недисциплинирани. Въпреки опасностите, които крие морето, голяма част от плажуващите не се съобразяват с предупрежденията на водните гардове. Защо се получава така и как се справят спасителите при тази ситуация? Всичко това ще ни каже сега Емил Дамянов. Емо, здравей! Здравейте! Въпреки многократните предупреждения от страна на спасителите, се оказва, че все повече плажуващи не спазват флаговата сигнализация, не спазват техните предупреждения. А за да коментираме темата, тук при мен сега са Георги Есов и Мария Колева, спасители на Варненския плаж. Добро утро и на двама. Добро утро. Добро утро. Господин Есов, първо към вас, колко често се сблъсквате с недисциплинирани летовници тук на Варненския плаж? Ежедневно, ежечасно, ежеминутно, особено при червен флаг. Предната седмица имахме 7 дни тежка вълна, червен флаг, зловещо бурно море. Въпреки нашите предупреждения, звукови сигнали и флагова сигнализация, почти никой не се съобразяваше с нас. Това е тълпа от хора, която е неуправляема. Ние нямаме никакви права, освен това е, често казваме, единственото ни оръжие. За жалост, по презумпция се приема, че така наречената Западна Европа и Централна Европа са по-цивилизовани. Уви, не е така. Имахме драстични случаи на огромни скандали, точно с такива граждани на Европейския съюз, които дигаха скандали и искаха да викат полиция, въпреки че много ясно им обяснявахме, че на гърба на всеки пост има записано кой флаг какви мерки предполага и недопущане до морето. Затова мисля една от моите най-добри колеги, Мария, да разкаже за нейния сблъсък с една английска фамилия. Да, разкажете, моля ви, какво точно се е случило? Английски гражданин навлезе в изключително опасен участък, при което трима колеги му свирихме да излезе от водата, но той отказваше категорично с жестове, с неприлични жестове, при което един от колегите влезе да го извади от водата и съответно бяхме заплашени с уволнение, с полиция, с съд. Това е като цяло. Вие как реагирахте при тази ситуация? Всъщност какво може да направите? Какво е във вашите правомощия на практика? На практика нищо. А повече българи или повече чужденци забелязвате с такова поведение, господин Есов? Така не е, че българи са повече, ние нашия брата си го знаем, въпреки че има и много съзнателни хора от тях, които разбират, че става въпрос за техния живот, а не за нашия. И по-добре да плачат от това, че не могат да влязат в морето, отколкото да плачат след това на някои гробища. Ако трябва да сравним с минали години, доколко наистина зачестяват такъв тип случаи? Мисля, че такава драстично лоша година, като тази година, не сме имали и по отношение на морето, и по отношение на отношението на плажиращите към нас. Те ни приемат като техни врагове, хора, които им пречим да изпитват удоволствието от морето. И много ни затрудняват в нашето съдържание да опазим техния живот. Какво е решението според вас? Вие на практика нямате правомощия да го обявявате. Много пъти съм казал, аз имам, посещавам Америка по фамилни причини. Там има много плажове, които са неохраняеми, но които са охраняеми. Думата на спасителя е почти закон. Те не могат и да си помислят, че няма да изпълнят някакви нареждения на спасителите. Там такива случаи те са инкриминирани. Аз предлагам народните представители да гласуват закон, с който да ни изравнят с лекари, полицаи и така нататък, защото ние рискуваме нашия живот, за да спасим нечий друг живот. Абсолютно е така. А ще ви помоля още веднъж да кажете, защото е важно, какви опасности крие морето сега, особено в края на август? И за първи път да допълня, необходимо е наличието на плажна полиция на Варненския бряг. А опасностите, които крие морето, 7 дни всички ги видяха. Имали сме над 50-60 инцидента, леки, средни, включително и тежки инциденти, при които моите спасители извадиха един човек, който после постъпи в реанимация, защото те се бореха дълго за него.
Благодаря ви. Още веднъж апелираме към всички плажуващи да се съобразяват с флаговата сигнализация и, разбира се, с предупрежданията на спасителите, защото, както разбрахме, морето може да бъде много опасно. Лора, обратно към теб. Благодаря ти, Емо, за тази информация. Към призива се присъединяваме и ние тук в София, за да бъдем по-внимателни и да слушаме наистина спасителите, когато сме на